Случва се деца, отраснали в неблагоприятна семейна среда, да попаднат в възпитателни интернати. Попадайки там, обстоятелствата и средата не са благоприятни и тези младежи не са мотивирани за истинска промяна. Често излизайки от такава институция, те трудно могат да се реализират в реалния живот и се завръщат към криминалната си среда. Последните 3 години Сдружение React и работилница Fix and Ride провеждаме курсове за ремонт на велосипеди в възпитателен интернат Ангел Озунов в град Ракитово. Виждам как Любо, Бат, Гоши идват с колата, носят тук части за колелета, разни други колелета дарени от други хора, които ни ги карат вече. Дават ги тук на нас децата да имаме какво да караме, да се учим как да ги оправяме. Харесва ми да карам колело. Харесва ми много това, дето съм го научил там. Ако дойде някой тук и ми предложи работа в така работилница, бих се съгласил, защото мене много ще ме зарадва това нещо. Защото няма да остана никога гладен или няма да остана никога без нищо. Сега ние искаме да създадем малко социално предприятие за сглобяване на велосипеди и собствена марка с името Вагабонски колела. Там младежите ще се учат на занаят и как да работят с машини и инструменти. Тези от тях, които са над 16 години, ще имат възможност да станат част от мотивиран екип и да добиват доход, който да им осигури леко начало след излизането от институцията. Създавайки това предприятие, ние вярваме, че децата от интерната най-после ще имат реален втори шанс за промяна. Както има една дума, всеки си избира пътя си. Някой избират правилния път, някой избират грешния път.